Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Дори Симичиева, холистичен терапевт и експерт по личностно развитие. Ако в живота ти липсват пари, любов, щастие и успех, какво да направиш, как да действаш, какво да промениш? Първо, ако имаш нужда от повече пари, трябва да знаеш, че трябва да помагаш на други хора да подобряват паричното си състояние. Дали ще им помогнеш да си намерят работа, дали ще им помогнеш в тяхно бизнес начинание, няма значение. Но първо трябва да дадеш от себе си и след това ще започнеш да получаваш. Второ, за да те срещне щастливата любов, трябва искрено от душа и сърце да се радваш за любовта на другите. Когато виждаш, че другите са щастливи, че имат късмет, че са обичани и че обичат, радвай се за тях. И рано или късно щастливата любов ще се върне и при теб. Трето, ако искаш да бъдеш благословен с дете и семейство, помагай на възрастни хора и на деца в беда. Участвай в благотворителни дейности или просто когато забележиш някой в беда на улицата, спусни се и му помогни. Ти бъди този, който да му подаде ръка. И четвърто, за да имаш щастие и успех в живота, помагай на другите хора да се чувстват по-добре и да оздравяват физически, психически и тялом. Било с усмивка, с добра дума, с това да накараш някой да се засмее, просто си подобри настроението. Не е нужно това да бъде някаква грандиозна помощ. Малките жестове правят големите промени, когато се натрупват ден след ден все повече и повече. Ако желаеш лична консултация с мен, можеш да ми пишеш на лично съобщение или да посетиш сайтът ми dorisimichieva.com. Сега ви желая един прекрасен, щастлив ден!